С море се готвим ние сега, пълним куфера с неща. Кофичка, лопатичка, очила, татко вика, време е, деца! Хоп и в колата си. Всички сме готови. Стоп, стоп! Мама си, телефона си забрави. Татко връща се сърдито. А аз с мея под мостак правам знак на Калян да няма да си мълчи, за да няма дръпнати уши. Всичко вече е готово, тати дава газ. Скоро ще сме в Бургас. Хей, море, здравей! Вече всичко ще е окей. С пояс, плавници, очила, Калян се мурка под вода. Чакай, чакай, идвам и аз. И тъй цял ден играем с захлас.